Ето, Тоше! Харе, усещам, че септември месец тук маше за коме една седмица. Е, браво, Лелео! Първи до 10 ще сме си взели от тук. Даже или октомври, ако искам. Октомври е перфектно за време. Може, добре. Браво! Тошето две риби за деня. Наведнъж. Сладур. Марто? Коста? Пускай. Сладур. Ехо, рибарчето. Лелео. Хе, браво, страхотен. Добре. Страхотен си. Тръжиш ли го? Точно стоп. Стоп там, Лелео.